Не пипаш? Само гледаш. Какви бе? Сладички ли са тате? Аз имам го галя. Не може да галиш. Забранено е. Пише не се галят животните. Не! Няма да пипаш. Вижте колко малки лети. Виж бебенца козички. Бебето козички. Да, Там са другите. да. Тия са по-големки вече, да? Те обичат ме харесват. Обича да те харесват, да. Това не са еленчета, бе. Това са козички, бе, тати. Без да пипаш. Те обичат ме харесват. Обича да те харесват, да. Но и там ти показваш на нещо. Там нали бяхме?